Здравейте! Включвам се да кажа за пореден път как работи системата в България. Преди малко излизам от разпит. Да, навънка температурите са минусови. Аз съм 9 месец бременна вече, но бях принудена да изляза от вкъщи, за да отида на разпит, тъй като господин Ибрахим Амура, собственик на компания Амура ООД, е пуснал жалба в районна прокуратура Варна срещу мен, че съм оповестила обществено известни вече информации и сведения за неговите дейности и действия на територията на град Варна. Те бяха оповестени в медии, в репортажи, в национални медии. Имаше обществено обсъждане в община Варна относно бомбоубежището, което се намира в близост, в съседния парцел на радиозавода във Варна. На този парцел определени хора извършват определени дейности, така да кажа, тъй като жалбата е пусната като клевета и уронване на престижа пред обществеността на господин Ибрахим Амура. Аз съм оповестила само факти, които са обществено известни, доказани са. Това съм писала в момента и в обясненията си пред полицая, който дойде от Провадия. Благодарна съм, че ми влязах в положение и не се наложи да ходя до Варна или да пътувам някъде, ми дойдоха на крака в Неофит Рилски. Но исках да ви покажа, че обикновените хора, които дори оповестяват факти, известни на обществеността, могат да бъдат притискани, репресирани по този начин. Час и половина ми изгубиха от времето. Да, аз в момента съм в болничен, очаквам раждане и не е голяма трудност за мен час и половина да си отделя от времето. Голямото ми дете е на градина, здраво е, благодаря на Господ и за това. Но представете си трудов човек, отруден човек, работяга, който по цял ден работи, заработва си заплатата, която в момента за нищо не му стига. Има тревоги, финансови, семейни най-вероятно. Или собственик на бизнес, който постоянно е в екшена, постоянно има хора, които зависят от него, трябва да плаща заплати, да го викат час и половина да му отнемат в работен ден, да го разпитват относно жалба за такава жалка история. Че казал нещо във Фейсбук, нещо, което е доказано, нещо, за което се водят дела, защото в момента има висящо дело, заведено от Черноморе АД срещу Амура ООД, относно именно придобиването на това бомбоубежище, незаконно придобиване на бомбоубежището. Също така има данни, че това бомбоубежище е разрушено, има снимки, има видеорепортажи, има обсъждане, както казах, в община Варна. И аз, моля ви се, съм уронвала престижа на господин Амура публично и съм го клеветяла. Обикновените хора ще биваме подлагани на подобен натиск, репресии, докато ние не надигнем глава и не променим нещо в тази система. Защо, когато има заплахи, публични, за арести, обвинения в пирамиди, показване на ножки, изконване, унождане и така нататък, тези хора, които ги правят публично, не са привиквани, не са разпитвани, не са затваряни, не са репресирани, а когато става въпрос за обикновени хора, ние сме викани, охулвани, оплювани на всичкото отгоре и след това нас разпитват, нас привикват от полицията. Как би се почувствал един баща, глава на семейство, храни 2 деца, едва ги храни в това тежко финансово положение, работи на 2 работи, звънят му полицаи, призовка имате, връчиха ли ви призовка, трябва да дойдете на разпит и така нататък. Как ще се чувства един обикновен гражданин? Аз съм свикнала. За мен това беше 4 или 5 разпит. Аз нямам проблеми, както казах, в болниче съм от работа, очаквам раждане, на топличко вкъщи. Но как ще се почувства един собственик на бизнес, който се мъчи в тези невъобразимо тежки условия в България в момента, ако бъде привикван, бъде му звъняно по няколко пъти, призовки, разпити за такива жалки истории и жалбички на подобни нещастници. Нали, аз си го казвам. Нещастници. Не конкретизирам за кого става въпрос. Не го казвам в едно изречение. Така че няма да очаквам следващи жалби. Но важното е, единственият начин. В момента имаме огромна възможност
края на март или началото на април на предстоящите избори да им развалим сметките. Да направим така, че да загубят много пари, да направим така, че да намалим купуването на гласове, да направим така, че да има някаква светлинка за обикновените, трудещи се и честни хора в България. Затова пускам линка отдолу. Аз отговарям за област Варна заедно с Георги Великов. Търсим доброволци. Доброволци на терен, доброволци с дронове, биткаджи и смели момчета, които да обикалят из секциите, из махалите. Също така хора, които са наясно как се попълват документи, които биха се отделили може би 24 часа, за да бъдат в комисията. Също така застъпници, които да са в движение, да сменят, когато е нужно, членовете на секционните избирателни комисии, да им дават глътка въздух и да ги подкрепят. Така че трябват ни 13 000 човека и имаме огромен шанс нещо да променим, за да може живота да е по-нормален за обикновените хора в България. Пишете в формата, записвайте се и нека да се борим заедно.